Твой ден продължава след рекламите. При мен в момента е Светослав Бенчев от Българската петролна и газова асоциация. Здравейте. Добро утро на вас и на зрителите на Нова Нюс. Има доста теми, които трябва да покрием, ама дайте да започнем с цените. Гледам пред мен в момента средната цена на бензина 9.5 в страната стига 2.77. Толкова заредих и аз тази сутрин. Дизелът е вече 2.75. Има едно плавно, обаче сигурно покачване от началото на август. До къде ще спре този тренд? Ами надявам се да спре до някъде около тези стойности. Суровия петрол, така Брента, задържа около 83-84 долара за барел. Вероятно, още няколко стотинки може да отиде и дизел и бензина нагоре, но ако цената на Брент се задържи около тези нива, ще виждаме подобни стойности. Въпреки че аз съм песимист, че ще се задържи петрола на такива нива, тъй като китайската икономика отново тръгна нагоре, Русия и Китай намалиха добивите. Тоест има фактори, които говорят за увеличаване на цената към есента. Но поне за момента се надявам да останем на около тези. За намаляване въобще не си говорим тук вече. Ами вече няма как да си говорим за намаляване. Просто ситуацията е такава, че борсовия продукт върви нагоре, съответно и това, което купуваме на нашите бензиностанции, също върви нагоре. Цената на газа? Имаме едно увеличение от над 30% на TTF борсата в Нидерландия. За последния месец същото време газохранилищата в Европа са абсолютно пълни. Над 90% при директива да се пълни до тези размери на 1 ноември. В момента края на август се пълни. Защо върви цената нагоре? Ами защото идва зимния сезон и хората така очаква се да не е също толкова топла зимата, колкото мината година. А имайте предвид, че Европа все пак... Вчера четох едно изследване, което показва, че... Забравих къде го четох, което показва, че тази зима също ще бъде мека. Въпросът е страхът от студента зима или ситуацията в Австралия в момента създава по-голям проблем за нашите зрители. Казвам, че в Австралия има протести, стачки в добиващите компании. Страхът е, Австралия не доставя до Европа, но страхът е, че ще има конкуренция за доставките и някой ще отнеме газа на Европа. Очевидно е, че страхът е водещ. В борсите това се случва както при газа, така и при петрола. А разбира се, че страх има, защото доставките, които от Австралия отиват към Азия, може да се наложат от Америка да отиват към Азия. Америка зарежда също и европейския континент. Естествено, цените вървят надолу. Ако зимата е топла, ще бъде чудесно, но аз това бях тръгнал да ви казвам. Европа все още не може да се освободи от зависимостта от руски газ. Количествата не достигат и ако наистина стане студено през зимата, ще има проблеми, особено в Западна Европа. Колко процента от доставките за Европа в момента са от руски газ? Знам, че това е трудно да се каже. Преди войната бяха около 40. В момента при всички положения сме под 10. Със сигурност сме под 10%, но пак количествата не стигат. Винаги, когато има количества, които не стигат, цената върви нагоре. И хората ги страх. И страхът води до увеличаване на цената. Това е елементарна търговска, как да кажем, теорема. Добре, няма да спекулирам с вас какво ще се случи с цените на борсовите пазари. Обаче можем да си поговорим за това какво се случва в България. Процедурата по отнемане на пристанище Росенец в залива Отмали от Лукойл и при преминаването и към държавата вече е в ход. Преди време от вашата асоциация чух, че казвате това ще ускъпи цената на горивата с около 20 стотинки. Има ли такова нещо? Продължавате ли да поддържате тази теза? Значи никога не сме казвали, че отнемането на Росенец ще ускъпи горивата. Това, което ще ускъпи горивата, е преработката на неруски петрол и то очевидно. Затова в крайна сметка държавата поиска дерогация от Европейската комисия, за да може горивата в страната да бъдат по-ниски. Това, което се случва в Росенец, то все още не е много ясно. Какво е? Вчера слушах министър Гвоздейков, който каза, че пристанищна инфраструктура е вече лицензиран оператор. Да, но без инфраструктурата на компанията нещата трудно ще се случат. Защо да е без инфраструктурата на компанията? Тя си използва тръбите на Лукойл, те си доставят до пристанището. Единствено оперативната дейност отива в държавата. На самото пристанище. Разбира се, но вие как си представяте, че ако оператор иска да... Трети оператор иска да снабди страната с гориво, това няма как да се случи без инфраструктурата на Лукойл. Няма да го снабдя. За сега не снабдява Лукойл, така ли, че ние нямаме намерение да използваме трети оператор. Защо да нямаме управление? Смисъл, вие искате да няма конкуренция в страната ли? Аз искам, обаче 30 години не се случва. Не, напротив, случва се, само че пристанището беше оперирано от един оператор, а не от един, който има инфраструктурата, един, който има кейловете и пирсовете. Аз се опитвам да разбера при положение, че пристанището беше собственост на Лукойл и нямаше кой знае каква конкуренция. В момента да обвиняваме, че колата на държавата вече се блокира възможността за конкуренция, никой, е странно. Никой не го блокира. Въпрос е пристанището да работи. На индустрията е абсолютно безразлично кой ще оперира пристанището. Въпрос е да има доставки. В крайна сметка това пристанище, освен на количество готови горива, които снабдява страната, имайте предвид, че все пак доставя и за суров нефт за рафинерията. А от седмици и половина, 10 дни, кораби няма, защото пристанището няма лиценз.
Добре, започвате първо да работи. Имаме резерв, между другото, с който да изкараме, нали така? Въпреки ами това е достатък. Доста спорен въпрос, защото може би цитирате изследването на Центъра изследване на демокрацията, което беше споменало. Да. Да. Ами както искате, значи до някъде това е вярно, до някъде не, тъй като там се пропуска факта, че около 50% така е по закон от резервите, които компаниите трябва да държат, могат да бъдат в чужбина, в Европейския съюз. Освен това, имайте предвид все пак и факта, че... А те там ли са? Вие сте част от асоциацията, знаете? Ами поне на хартия са там, в смисъл такъв, че закупени са тези количества и те би стерло да се съхраняват в други държави, членки на Европейския съюз. Аз мисля, че Държавната агенция, Държавен резерв и военновременни запаси е направил проверки. Те вероятно са там, но проблемът е все пак, че докато достигнат до тук, ще отнеме отнесно известно време, също така ще има и някои логистични проблеми. Това първо. И второ, нека не забравяме, че както от запасите, които операторите трябва да поддържат, така и от държавните запаси липсват определени дни. Тоест, ние нямаме 90 дни запаси, както е по закон. Тук говорим за 10, 12, 15. Не е това въпрос, обаче. Очевидно издържаме в момента. Големият въпрос е, доколкото разбирам, сред бранша има притеснение, че рафинерията поради някакви причини може да затвори врати, може да спре да работи. Има ли въобще такава опасност и какво ще се случи тогава? Говорим ли наистина за такъв някакъв тотален икономически колапс? Дали има опасност, не мога да ви кажа. От това нещо не зависи от бранша. Това зависи от държавата, зависи от икономически оператор, който управлява. Това, което ясно трябва да кажем и тази теза ще поддържаме, защото тя е вярна, е, че без рафинерията ние не можем да се оправим. Няма как да се случат нещата. Рафинерията трябва да работи. Дали ще преработва руски петрол, дали ще преработва друг тип петрол. Тази рафинерия трябва да работи, защото без нея няма как да оставим необходимите количества на пазара. Знаете, че има едно съмнение, че действията на държавата по отнемане на пристанищния терминал Росенец, по смяната на държача на златната акция в рафинерията в Бургас, води към един предизвестен край, към скъсване на отношенията с Лукойл генерално. И тук теорията на конспирацията казва, че най-вероятно на нейно място се готви да се намести български играч. На мен това ми звучи малко странно, тъй като не смятам, че има български играч, който може да оперира нещо толкова гигантско. Трябва да имаме предвид, че рафинерията на Лукойл е една от модерните в света. Как ви се струва обаче? Вижте, нека да не изпадаме в теории на конспирациите, нека не гледаме на тези енергийни проблеми политически, не гледаме икономически. Просто трябва да имаме рафинерия. Това е всичко, което трябва да се случи и трябва да знаят българските граждани. Ако искаме да има и икономика, трябва да има и работеща рафинерия. Това са нещата. Който иска да поеме тази рафинерия, който иска да продължава да управлява, това са проблеми извън нашия бранш. Руския петрол. Защо твърдите, че България ще загуби, ако не внася руски петрол, при положение, че доколкото на нас не е известно в момента, петролът Уралс на Русия, който се продава с отстъпка в България, все пак стига до едни доста по-високи цени. Хайде да не казвам на ниво Брент, но близки до тях. И също не стига до такива цени. Виждате каква е разликата на производствената цена в България и в Гърция. Сега не са пред мен стойности, но те са в рамките на около 80 стотинки на литър. В крайна сметка има някаква полза от това, че България ползва руски нефт. Дали иска да го ползва или не иска, отново ще се върне политически въпрос. Факта е, че цената на горивата в България е най-ниското производство. Може ли да използваме нефт от залива, от арабския свят? Рафинерията и в момента работи с неруски нефт. Частта от продукцията, която се произвежда от този неруски нефт, отива за износ. Така че рафинерията може вярно ли, че рафинерията в момента работи с по-голям процент руски нефт, отколкото преди 2 години? От това не мога да ви кажа в момента. Нямам информация с какъв петрол работи рафинерията преди 2 години. Факт е, това беше пък казано от агенции Митници, че 40% от нефта, който се преработва в рафинерията последните месеци, е неруски. Има данни за над 80% руски нефт, но няма да влизаме добре в тая тема. Ако приемем, че е проблем вноса на нефт през Турция, през проливите, там има проблем с застраховането, зависим от политическата воля. Посор е затворен в момента на Ердоган. Има обаче възможност за доставка през Казахстан. Имате ли идея дали рафинерията прави опити за доставка от там, имайки предвид скъпяването, няма да бъде много по-сериозно, отколкото от новоросийска пристигащия петрол? Честно казано, не мога да ви кажа дали рафинерията и нямам как да ви кажа дали рафинерията и собственика и правят такива търговски постъпки. Наистина, това е информация, може да ви кажа само единствено Лукойл Нефтохим. Защо оставаме с впечатлението тогава, че Българската петролна и газова асоциация по-скоро като че ли защитава цялостната работа на Лукойл? Не просто на рафинерията като завод, не просто като на преработващ концерн, а на Лукойл в страна. Вижте, ако на някой не му харесват изводите, които са логически, икономически и те вървят в теза на защитаване на интересите на Лукойл, нека бъде така, но не е така. Българска петролна и газова асоциация защитава единствено и само интересите на българската икономика, на българския бизнес и на хората.
крайна сметка, това, което сме казали... Какво е мнението на хората? Какво е мнението на хората? Мнението е такова. Цените на петрола върват нагоре на международните пазари. Същата седмица виждаме отражение на колонка в страната. Цените върват надолу, месеци по-късно виждаме някакво отражение, ако видим такова бензиноколонка. Ако погледнем статистиката в останалите държави членки на Европейския съюз през всички периоди, в които това се е случвало нагоре и надолу, ще видите, че трендовете на повишаване и на намаляване на цените на дребно са абсолютно идентични от тези в другите държави членки на Европейския съюз. Тоест няма никаква разлика в това, което се случва тук и това, което се случва в други държави членки. Ако едно нещо лошо в друга държава, това не означава, че трябва да подкрепим България. Въпросът е защо е икономически принципи. Така се получава, такъв е пазар. Когато цената тръгне нагоре, просто всеки икономически оператор, независимо на каква стока, се презастрахова и качва цената. Когато тръгне надолу, той не знае този тренд дали ще продължи, дали той няма да загуби пари, ако суровината отново тръгне нагоре. Проста икономическа логика. Има ли някакви запаси, които имат икономическите оператори на петролния пазар в България, така че могат да издържат при повишаване на цената, рязко повишаване на цената? Дръче му утре има нещо, се случва. Русия води война, може дори да взриват терминалите в Новоросийск. В такава ситуация, доколко време могат да издържат българските петролни оператори? Зависи в какъв период това се случи. Със сигурност запасите, които са по складовете, им преди оперативните запаси на дружествата, са обикновено в рамките на една-две седмици. Това е всичко, с което разполагаме максимум, когато складовете се пълни. Останалото, разбира се, ще се разчита на резерва, държавния резерв и резерва, който икономическите оператори са задължени да пазят по закон. Можем ли да внасяме горива директно от нашите западноевропейски партньори от Гърция, от Румъния също? Горива се внасят и в момента от Румъния и Гърция, само че цената е малко по-висока. Има предвид такива, които да задоволят целият български пазар? Не, това не може да се случи. И пак ще го повторя, без да работи рафинерията няма как да стане това нещо. Просто нямаме необходимата инфраструктура, за да внесем тези горива на територията на страната. Нямаме нито железопътни вагони, които да го превозваме, нито достатъчно цистерни, които да го направим. Без да се използва инфраструктурата, която е собственост на Лукойл, няма как да се гарантира правилната доставка на територията на страната. Как стигнахме до тук? На мен поне ми звучи като някаква пълна зависимост от инфраструктурата на Лукойл. Разбира се, че те са инвеститорите, разбира се, че те са платили собствената си инфраструктура. Само че ние като държава, как е възможно да позволим до такава степен икономическата си зависимост? Тук говорим и за национална сигурност дори. И това са въпроси, които... Аз ви питам като гражданин и като човек. Които започват още с приватизацията на Лукойл, на самия Нефтохим тогава, защото такива са били условията, при които е подписан приватизационния договор. Такава е ситуацията с пристанището, такава е ситуацията и с тръбопроводите. От тук насетне това са реалностите, с които пазара от тогава е оперирал до ден днешен. Накрая, движението на цената на петрола на международните пазари е изключително волатилно през последните месеци. Преди няколко години имахме цени от по 30-35 долара, стигнахме до над 90 долара. Историческата цена за кошницата на ОПЕК е над 140 долара. Виждате ли светлина в края на тунела на тая волатилност, гледайки движението на пазарите? Има ли възможност някъде, където да закрепим една цена, с която да ни даде възможност да правим прогнози икономически напред във времето? Не, много е трудно. Първо, защото се увеличава търсенето на петрол в глобален мащаб. Някои от западните компании инвестират по-малко, тъй като зелената сделка, изобщо екологичните проблеми надделяват като за взимането на решение. Трябва да кажем за нещо, това никак не е добре. Историческото търсене на петрол и газ в момента в света на най-ниското си ниво. Ние отказваме. Не, напротив, по отношение на добив и търсене, да, по отношение на потребление. Потреблението на исторически рекорди. Точно така. И това не гарантира някакви сравнително ниски или така. Последен въпрос. Смята се, че намерихме ни доста сериозни залежи и количества газ в Черно море, в блок Хан Аспарух. От вчера правителството обяви конкурс за търсене на газ и в блок Хан Тервел, по-малкият. Очаквате ли и кога България може, при добра политическа воля, разбира се, да стане собствен производител на природен газ? Обикновено срока, за да тръгнем от търсене до добив, е между 4-5 години. Това е, което мога да ви кажа. От тук насетне вече зависи самите сондажи, доколко ще бъдат успешни, какви количества ще бъдат намерени и, разбира се, дали те чисто икономически ще бъдат оправдани, за да бъдат извадени на повърхността. Но в най-добрия случай срокът е 4-5 години. Добре, много ви благодаря. Благодаря и аз. Светослав Бенчев от Българската петролна и газова асоциация ни беше на гости. Говорихме си за цената на горивата и за концесията Росенец. Това, което може да кажем, падане на цените на горивата скоро време няма да има. Надяваме се да няма
постоянно увеличение. Цената на газа най-вероятно ще върви нагоре, докъде предстои да видим. И Лукойл без руски газ, без руски нефт означава, че цените ще вървят все повече нагоре. Сега, сменяваме рязко темата. Би трябвало да влезем в темата за българското образование. Надявам се, че скоро време ще имаме на пряката ни линия Диан Стаматов, директор на 119-то училище и председател на Съюза на ръководителите в Народната просвета. За какво става дума? Преди да се свържем с него, ще ви обясня. Министерството на образованието изготвя нови наредби, които би трябвало да направят така, че учениците да имат много по-малко домашни през седмицата, от 1 до 3, да намалят задачите по математика и да лишат учителите от възможност да задават домашни работи за по-дълъг период от време, например през ваканциите. Това е инспирирано от желанието на родителите да се намали натоварването на учениците в училище, които твърдят, че се свръхнатоварени. В същото време българските учители твърдят, че това ще доведе до катастрофа в българското образование и до все по, как да кажем, изключително лоши резултати на матурите, каквито вече виждаме. Сега се надявам на линията да имаме Диан Стаматов. Здравейте! Дигитализацията е страшно нещо. Аз съм не ме виждам най-вероятно. Мисля, че пак се разпадна връзката ни. Ето, демонстрираме какво означава рисковете на живи ефир. Чакаме. Добре. Пускаме една бърза реклама. Надявам се Диан Стаматов да бъде на линия след нея.